Здравейте, добре дошли в канала на Bad Enemy. Днес ще разгледаме слота Flaming Hot. Той е с фиксирани 40 линии. А тук долу в ляво е информацията за всеки символ колко точно изплаща. Символ Wild се пада на 2, 3 или 4 рил и замества всички останали символи, освен този на скатера. А петица от скатера пък ви гарантира печалба по 500 на вашия залог. Всяка печалба може да бъде играна на черно-червено, в случая нашата е до 14 лева на този залог. Първо, второ, трето и четвърто ниво на супер джакпота, които са изписани тук горе през цялото време на вашата игра. И всичките линии, които изплащат награди от ляво надясно. Слотът е доста интересен, предлага много възможности за печалба, а сега ви оставяме с нашата тестова игра. Thank you.